В сърцето на България се ражда легенда. Вангелия Пандева-Гущерова, позната на света като Баба Ванга, не е просто обикновена жена. Тя е фарна мистерия, пророчица с несравнима слава. Родена през 1911 година, животът ѝ е гоблен, изтъкан от трудности и изключителни способности. Неочакван ураган открадва зрението ѝ в ранна възраст, хвърляйки я в мрак. Но от този мрак се появява различно зрение. Вътрешното зрение на Баба Ванга се изостря, дарявайки я с проблясъци в скритите течения на съдбата. Способностите, които Баба Ванга притежава, са мистерия, дори за самата нея. Тя е родена в малко селце в България на име Струмица, някогашно владение на Османската империя, и от ранна възраст показва необикновени способности. Слепотата, която я сполетява като дете, не я спира, а напротив, изглежда, че я свързва с нещо по-голямо. Някои шепнат за божествена намеса, други за свръхсетивни възприятия. Вярва се, че тя е избрана от висши сили да предава послания на човечеството. Нейните предсказания често са били толкова точни, че хората не можели да повярват. Тя твърди, че виденията идват на сън, живи и детайлни. В сънищата си тя вижда събития, които ще се случат, и хора, които ще срещне. Тези сънища са като прозорци към бъдещето, които й позволяват да надникне отвъд времето. Други говорят за глас, който я е водил, шепнейки тайни за миналото, факт настоящето и бъдещето. Този глас е бил нейната връзка с невидимия свят, който й разкрива мистерии, скрити за обикновените хора. Захарни бучки, поставени под възглавницата й, се казва, че са усилвали връзката й с ефирното царство. Тези малки кристали са били като антени, които улавят сигнали от отвъдното. Всяка бучка е криела история, фрагмент от нечия съдба. Тя можела да разчете тези истории и да предаде посланията на хората, които търсели помощта й. Хора от всички сфери на живота се стичат на прага й, отчаяни за отговори, за надежда, за поглед към това, което крие утрешния ден. Те идват с надеждата, че тя ще им даде насока и ще им помогне да намерят пътя си в живота. Нейната дарба е била светлина в тъмнината за мнозина. Сърцето на Баба Ванга принадлежи на България. Нейните видения често са фокусирани върху съдбата на родината й. Тя предсказва периоди на благоденствие и времена на трудности за народа си. Някои вярват, че е предвидила падането на комунизма в България, епохално събитие, преобразило съдбата на нацията. Думите й, често загадъчни и символични, карат хората да се замислят над истинското им значение. Подобно на древните оракули, нейните пророчества са отворени за тълкуване, добавяйки към мистиката, която я обгръща. Погледът на Баба Ванга се простира далеч отвъд границите на България. Нейните видения обхващат световни събития, разтърсвайки света с точността си. Тя говори за природни бедствия, политически катаклизми и технологичен напредък, често десетилетия преди те да се случат. Думите й резонират с глобална аудитория, пленявайки въображението на милиони. Дали тази обикновена жена от малко селце наистина е проводник към бъдещето? Сега ще разгледаме някои от нейните пророчества. Трагедията с руската подводница Курск. Сбъднало ли се е пророчеството? През 2000-та година светът наблюдава с ужас как руската подводница Курск потъва на дъното на Баренцово море. Всички 118 души на борда загиват. Някои си спомнят за зловещо предсказание, приписвано на Баба Ванга, направено години по-рано. Тя е предвидила трагедия, свързана с Курск, твърдейки, че ще бъде покрит с вода. Конкретността на предсказанието кара тръпки да полазят хората, подхранвайки вярата, че силите на Баба Ванга са реални. 11 септември, предвидила ли е Баба Ванга немслимото? Светът се променя завинаги на 11 септември, 2001 година. Терористичните атаки срещу Световния търговски център шокират и ужасяват света. След трагедията някои посочват предсказанията на Баба Ванга, твърдейки, че е предвидила трагедията. Едно пророчество, направено през 1989 година, говори за американски братя, атакувани от стоманени птици. Приликата с събитията от 11 септември е зловеща, карайки мнозина да вярват, че Баба Ванга е видяла немислимото.
Възходът на ислямска държава в Ирак и Сирия, или ИДИЛ, хвърля Близкия изток в хаос. Тази терористична организация, известна със своята жестокост и безмилостност, бързо завладява територии и налага своята идеология. Бруталността и екстремизмът на терористичната групировка изпращат ударни вълни по целия свят. Светът е шокиран от жестоките атаки и разрушения, които ИДИЛ оставя след себе си. Някои вярват, че виденията на Баба Ванга са загатвали за появата на такава сила. Тя е известна със своите пророчества, които често са били загадъчни и отворени за различни тълкувания. Едно пророчество, отворено за тълкуване, говори за велика мюсюлманска война, която ще обхване региона. Това пророчество е било предмет на много спекулации и дебати сред изследователите. Макар и да не се споменава директно ИДИЛ, моментът и темите на пророчеството подхранват спекулациите за това, че Баба Ванга е била наясно с бъдещето. Нейните видения продължават да бъдат източник на вдъхновение и мистерия за мнозина, които търсят отговори в нейните думи. Възможно ли е тя наистина да е предвидила възхода на такава разрушителна сила? Това остава въпрос, който ще продължи да вълнува умовете на хората. Векове наред хората са се опитвали да надникнат в бъдещето, търсейки отговори и насоки. Физическото присъствие на Баба Ванга може да е напуснало този свят през 1996 година, но нейният дух и мъдрост продължават да живеят чрез нейните предсказания. Нейните думи и видения продължават да отекват през времето, вдъхновявайки и предизвиквайки размисъл. Тя оставя след себе си съкровишница от пророчества, които са записани и съхранени за бъдещите поколения. Някои от тези предсказания се простират далеч в бъдещето, обхващайки теми, които все още не са напълно разбрани. Тези предсказания засягат изменението на климата, технологичния напредък и бъдещето на нашата планета. Те включват и възможността за контакт с извънземни форми на живот, което предизвиква въображението на мнозина. Макар че тълкуванията на нейните предсказания остават спорни и често предизвикват разгорещени дебати, те служат като напомняне за трайното наследство на Баба Ванга, като пророчица с несравнима дарба. Нейното влияние продължава да бъде усещано и днес, вдъхновявайки нови поколения да търсят истината и да се стремят към по-добро бъдеще. Пророчествата на Баба Ванга предизвикват безкрайни дебати между скептици и вярващи. Критиците твърдят, че нейните предсказания често са неясни и отворени за тълкуване, което улеснява намирането на връзки с реални събития след факта. Те поставят под въпрос автентичността на някои пророчества, приписвани й, подчертавайки липсата на документирани доказателства. Вярващите обаче посочват огромния брой точни предсказания, отхвърляйки случайностите като невероятни. Дебатът продължава, подхранван от мистерията, обгръщаща живота и способностите на Баба Ванга. Независимо дали я обичате или се съмнявате в нея, влиянието на Баба Ванга върху света е неоспоримо. Нейните пророчества продължават да очароват, ужасяват и вдъхновяват, предизвиквайки разговори за съдбата, свободната воля и природата на реалността. Нейната житейска история, обгърната в мистерия и чудо, продължава да пленява въображението. Наследството на Баба Ванга надхвърля граници и култури, затвърждавайки мястото й като една от най-интригуващите и енигматични личности в историята. Историята на Баба Ванга е свидетелство за нестихващата сила на мистерията и човешкото очарование от непознатото. Независимо дали е истинска пророчица или майстор на тълкуването на символи, нейното наследство продължава да интригува и вдъхновява. Животът и предсказанията й ни напомнят за необятността на Вселената и ограниченията на човешкото разбиране. Докато се ориентираме в несигурността на бъдещето, думите на Баба Ванга ни напомнят да подхождаме към непознатото, едновременно с любопитство и предпазливост.